организацията в сайта на университета и всъщност не разбрах кой знае какво. Но ми хареса една единствена думичка, която си запомнила и до ден днешен, и тя си беше лидерство. И това ме привлече най-много. Аз също станах член на ISEC благодарение на една така щастлива случайност. Абсолютно случайно научих за един проект, който тогавашните членове организираха. И от чисто любопитство реших да се включа, да видя за какво става въпрос. И тогава разбрах, че това е сериозна организация, която има сериозни бизнес партньори, наистина лидери, които бяха тогава, аз познавах като лидери на пазара. И когато видиш, че наистина фирми, които са постоянно по рекламите, по билборда и така нататък, когато видиш, че една организация работи толкова тясно с тях, всъщност тогава ти става ясно, че става въпрос за хора, които знаят какво правят. Като станеш горе-долу трети-четвърти курс и почваш да се замислиш, че трябва да се отличаваш с нещо от останалите 10 000 студента, които има по икономика в Варна и поне още толкова в София, в Свищов и така нататък. И се замислиш какво можеш да направиш, за да си нещо повече и поне да се отличиш за пред работодателите. И лично аз имах желание да отида на стажа в чужбина и да направя връзки с хора, които знам, че ще могат да работя занапред с тях, които ще бъдат много отговорни и сериозни. Доста амбициозни, мотивирани, целеустремени, знаят какво искат да го постигнат, знаят как да го постигнат и се стремят към това нещо. Възможностите, които се откриха пред мен от организацията, е възможността да работя в екип с най-различни хора, не само от България, а и от целия свят. Също така придобиването на различни умения, както soft skills, така и hard skills. Отивайки на стаж с ISEC, аз разбрах, че вратите към света са отворени за всички млади хора и че техният потенциал може да бъде оценен по достоинство. За мен това беше най-ценният опит в живота ми. В такава степен станах въвлечен в това, което правя ISEC в един момент, че много ме трудно се представя какво бих правил през трети и четвърти курс, ако не беше ISEC. Не знам, може би щях да пиша дипломна работа, може би щях да имам малко повече от 4,50 на държавния си изпит, но не знам, може би нищо повече. Наистина ми е изключително трудно да се представя. Върхолица от предизвикателства, може би по-скоро, защото наистина постоянно има нещо ново, което не си правил до сега и трябва да направиш. Всичко зависи от теб самия. Безценно. Изключително невероятно преживяване. Безсънни нощи, здрава работа, добри приятели и много забавление.